Здравейте, момичета! Казвам се Лора и днес дойдох тук, за да ви разкажа за моята невероятна трансформация с помощта на Аридио SLIM. Никога преди не съм била клющава, но осъзнах, че качвам все повече и повече килограми. На корема ми се появиха три ужасни гънки, приличах на булдог в бикини, а бедрата, краката и дупето ми ставаха все по-големи и по-големи реших да приведа тялото си във форма и да го направя здраво по всички възможни начини, Затова спрях да ям хляб, тестени изделия, мазни и пържени храни. Сутрин ходех на джогинг, а след обед на фитнес, но вместо да отслабна, качвах все повече и повече килограми. След един месец теглото ми достигна плашеща граница, почти 100 килограма. Продължих да спазвам най-строгата си диета и опитах някои ужасно скъпи чайове и хапчета за отслабване, но нищо не помагаше. След много диети, хапчета, часове във фитнеса и хиляди килограми, платени на личния ми треньор, се отказах напълно. Един ден попаднах на световно известната статия на доктор Ус, в която той препоръчва редослим и реших да опитам. Въпреки, че бях чувала, че Деми Мур, Кейти Пери и много други знаменитости са отслабнали с помощта на АриДю СЛАМ. Не вярвах наистина. Но след като опитах всичко и стигнах до отчаяние, нямах избор. Освен това, прочетох отзивите и те бяха наистина впечатляващи. Знаех какво трябва да направя. Посетих официалния уебсайт, прочетох много добре цялата информация и направих поръчката си. Но ще ви дам едно много важно предупреждение трябва да поръчате Aridio SLIM само от официалния сайт, в противен случай може да получите фалшификат. И освен, че ще загубите парите си, можете да изложите здравето си на риск и да не получите желаните резултати. И за да ви помогна, ще оставя линк към официалния сайт тук, в описанието и в коментарите на това видео. Започнах да приемам Aridil СЛАМ и само след две седмици резултатите ми бяха невероятни. Отслабнах с 6 кг. Отоците изчезнаха, бедрата и коремът ми бяха видимо по-малки, а настроението ми също се подобри. Започнах да вярвам, че мога да стана отново красива, без да правя безумни диети или усилени упражнения. Беше ми умръзнало да гладувам, да тренирам и да не постигам никакви резултати. В края на четвъртата седмица свалих още 12 кг. Бях в добра форма и това ме вдъхнови да използвам стълбите вместо асансьора всеки път. Това, което изглеждаше като трудна тренировка, се превърна в лесно удоволствие за мен. Постигнах целта си само за 90 дни. Вече нямам мазнини по корема. Свалих 31 кг и се здобих с тялото, за което никога не съм смела да мечтая. Редослим е невероятен продукт, той е 100% натурален и е тестван от Националната академия на науките през 2014 година. Редослим използва уникална комбинация от натурални съставки като безводен кофеин, страто от зелен чай, черен пипер, лют червен пипер, алкарнитин и хром, които заедно потискат чувството за глад и увеличават метаболизма 10 пъти, така че тялото ви продължава да гори мазнини през целия ден, дори когато спите. Продуктът е много лесен за употреба и може лесно да бъде включен в ежедневието ви. Просто приемайте по една капсула с вода преди всяко хранене и ще започнете да забелязвате резултати още през първите няколко седмици на употреба, но повечето хора получават най-добри резултати след 3 месечна употреба. И не забравяйте да следвате лечението си много внимателно, за да получите най-добри резултати. В противен случай може да се разочарувате. Все още не мога да повярвам колко лесно беше да се здобия с тялото на моите мечти. Не промених нищо в диетата си или в ежедневието си, но мазнините се разтвориха като по масло. Най-накрая открих нещо, което просто работи, и за това реших да го споделя с възможно най-много хора, защото щом аз го направих, значи и ти можеш. Но ако все още имате някакви съмнения относно отслабващия ефект на Аридио SLIM... Това, което трябва да направите, е да го опитате сами и да се убедите, че резултатите са реални. Няма какво да губите. И за да поръчате своя SLIM, просто достъпете връзката към официалния уебсайт, която оставям в описанието на това видео, и ще получите оригинален и качествен продукт. Е, приятели, това е видеото. Ще остана тук. Надявам се да съм изяснил всички съмнения относно SLIM. Прегръдка и късмет в лечението.